Здравейте! Както казаха колегите, аз съм Димитър Стоянов и съм маркетинг менеджер на Spark. Това е първата услуга в България, а и въобще сме да кажа и в региона за споделена мобилност. Някои от вас може би са чували, някои може би не. И с удоволствие ще ви разкажа малко повече всъщност за нея и как успешно вече развиваме това начинание. Почти две години ще става. Spark само по себе си всъщност е, както казах, услуга за споделена мобилност, най-вече в градски условия. Всъщност това е нещо, което позволява ти да използваш N на брой автомобили в градска среда около теб, само в моментите, в които те реално са ти нужни. Тъй като през повечето време автомобилите са всъщност по-скоро един пасив, отколкото актив, те стоят и събират прах и една кола се ползва адекватно едва 2% от времето, в което човек я притежава. През останалото време това е нещо, което седи на улицата и пречи както на трафика, така и всъщност на всеки един от нас чисто финансово. Това е актив, който се обесценява и на практика не е нужно да бъде притежаван постоянно, поне за не малка част от хората. Виждате в нашата услуга, точно не знам колко виждате за слънцето, но в нашата услуга към момента има 9 различни на брой електрически автомобила. Всъщност това е най-иновативното, че освен че всичко се случва през мобилна платформа, на практика ние залагаме единствено изцяло на електрически автомобили, тъй като първо вярваме, че това е бъдещето и няма как да искаш да развиваш екологичен тип услуга, ако всъщност не залагаш на модерен вид транспорт. Spark сам по себе си всъщност какво интегрира това нещо? Вие през мобилния телефон, когато се добиете с даден автомобил, вътре имате безплатно зареждане на зарядни станции в мрежата Neo Drive. Имате безплатно паркиране, гъвково паркиране, т.е. може да го вземете от една част на града, да го оставите в друга част на града. Въобще всичко това се случва естествено, както казахме, по един доста интелигентен начин, без да замърсяваме излишно околната среда. Цените в Spark бих казал, че са наистина изключително достъпни на голяма част от моделите, особено като най-евтиният ни всъщност започва с 3.48, което ви включва определен брой минути, в случая 12, които ги предплаща точно самото отключване. След това таксуването става на всяка следваща минута до момента, в който не се достигне максималната зададена цена. Това обикновено се случва след около 3 часа и половина. Колата тогава е на ваше разположение до 24 часа от началото на вашата сесия. Ако след това все още не сте освободили в някои от предвидените зони, целият цикъл започва от начало. Както казах, това е процес, който предоставя удобството да караш винаги чисто нови автомобили, бързи, приятни за шофиране, лесно се паркират навсякъде из целия град, нямате допълнителна финансова тежест, включително и за паркиране в центъра на синя и зелена зона и въобще предоставено изцяло ново потребителско изживяване, което до този момент преди да стартираме просто не съществуваше в България. Процесите, които се случат в мобилния ви телефон, докато вие се опитвате да наемете Spark, са три прости стъпки. Отваряте телефона, виждате къде е най-близката до вас кола, резервирате я, след което шофирате, изключително много хора напоследък започнаха да ги карат извънградско, което ни принуди в някакъв момент да наложим допълнителни ограничения, тъй като за нас това е приоритетно градска услуга, която искаме да развиваме и за нас е важно тя да бъде налична за гражданите на София. Затова фокуса ни по принцип е да държим автомобилите приоритетно в града, след което просто се оставя в някои от свободните бели зони. Прекратявате сесията и колата е свободна за следващият клиент. Spark е услуга, всъщност, която е полезна не само на гражданите в лично качество. Това е услуга, която е изключително добре приета в бизнеса. Все повече компании виждаме, които се интересуват от услугата и я ползват ежедневно, замествайки различни видове транспорт и е особено адекватна включително и за по-малки бизнеси, които, да кажем, имат определен автопарк, но в определени пикови дни, когато той просто не им достига, имат по-сериозни доставки, които трябва да бъдат извършени и всъщност се оказва, че е много по-адекватно да наемеш един Spark, включително някои от вановете ни и да си разнесеш стоката, отколкото да купуваш допълнителен бус, който през 80% от времето всъщност няма да се използва и трябва примерно само 3-4 пъти в седмица, така или иначе. Освен това, самите служители на много компании
обичат да използват парк, особено адекватно, ако имаш работа по институции или в центъра на града. Отиваш, оставяш един, след което се взимаш друг и се връщаш обратно или пък държиш дали, в твое разположение. Няма никакво значение. Важното е, че услугата ти позволява удобно и адекватно паркиране в центъра, без да трябва да се съобразяваш с синя или зелена зона. Включително, имайки предвид, че мащаба на някои от моделите позволява тяхното паркиране на доста малки места, всъщност е наистина изключително удобно. Самия аз предпочитам често вместо личния си автомобил да използвам Spark, ако знам, че трябва да свърша нещо в центъра, примерно за половин час, делничен ден. Това е много по-адекватно решение, отколкото да търся аз къде да спирам моята си кола. Как се развива Spark? Всъщност, както казах, започнахме в София преди 2 години. Всъщност компанията е с литовски произход. За първи път услугата започва да действа там. В Вилнюс преди малко повече от 3 години. Към момента в България Spark има 230 автомобила. Като имате предвид, че преди по-малко от 2 години започнахме с 22. Ръстът е наистина много бърз. Но това се дължи изцяло на факта, че всъщност услугата се възприема изключително добре от гражданите на София. Ако преди 2 години си мислехме, че може би 400 автомобила ще са адекватни за град като София и ще могат да задоволят потреблението, към момента гордо смея да кажа, че всъщност нямаме такава граница. И реално хиляди автомобили спокойно могат да бъдат използвани от София. В общи линии няма бройка, която да кажем, окей, това е целта, която искаме да говорим и като стигнем до там спираме. Реално всеки един автомобил, който е паркиран на улицата, било личен или корпоративен, всъщност може да бъде заместен в дадена ситуация доста адекватно от подобен тип услуга, което ни позволява да гледаме към все по-големи ръстове на броя автомобили и се надяваме те да се случат толкова бързо, както и до този момент. Към момента също така оперираме в Румъния. Това е най-скорошният пазар, който започнахме. До края на годината се надяваме там да имаме 100 автомобила и до 3-4 месеца също така се очаква да започнем в 4-ти европейски пазар, който на този етап няма да споделя, докато не стане факт, но това, което всъщност ни радва изключително много, е, че този тип мислене за използване на такъв тип активи без тяхното постоянно и перманентно притежаване всъщност става все по-популярен във все повече държави. Както ви казах, оперираме в България, в Румъния и Литва към момента. Изключително много локации започват да се интересуват от Spark, тъй като всъщност това носи добавена стойност на тях, защото те виждат, че всъщност това носи добавена стойност на техните потребители. Все повече хора започват да търсят Spark, все повече собственици на бизнес центрове, на търговски центрове се обръщат към нас и искат да си партнираме, просто защото виждат, че това първо е един допълнителен начин на транспорт от и до тяхната локация и второ самите потребители го търсят и когато се знае да кажем, че в даден търговски център или бизнес локация има възможност да се наеме или остави наш автомобил, всъщност това автоматично става притегателен център, както за случайни хора, така и вече ни прави впечатление за техни наематели и различни компании, които взимат решение дали всъщност да отворят, да наемат офис в тази локация или не, виждайки, че има такава допълнителна опция за придвижване на техните служители, всъщност това до някаква степен натъжава везните в посока на взимане положително решение. Наши основни партньори са, естествено, на първо място брандовете, с които работиме. Както казах, Spark има 9 различни модела автомобила, Volkswagen, BMW, Nissan, Hyundai. Включително може да видите отпред спрян един Hyundai Kona, прекрасен автомобил с 300 км пробег, този, който е в нашия автопарк, който просто с някой клик на телефона човек може да достъпи. И разбира се, различни финансиращи институции, с които работиме. Това е накратко представянето на самата услуга. Всъщност концепцията, заради която днес всички сме се събрали тук, е освен изборите, нали, които правиме като начин на живот, всъщност е самия начин, по който ги правиме. Реално е Spark е една иновативна услуга, която представлява един точно такъв избор. Дали да притежаваш автомобил, който може би въобще не ти се налага да ползваш толкова често, колкото всъщност си очаквал, или да ползваш различен тип услуги,
подобна на нашата. Виждам, че това нещо вече се заражда на различни пазари, включително и на имотните пазари. Всички знаете компаниите, които са занесени там и отдават под различен начин имоти краткосрочно, когато ти потреба. По същия начин стои въпроса с споделената мобилност. София е град, който определено има проблеми както с трафика, така с замърсяването, така и с шума. И аз гордо смея да кажа, че всъщност нашата услуга адресира всеки един от тези проблеми по подобен начин. Стараем се да разширяваме все по-бързо както броя на автомобили, така и зоните за събиране, освобождаване и наемане на колите. Когато започнахме преди 2 години, всъщност услугата включваше само идеалните части на София. В момента смея да кажа, че покриваме над половината град и плановете са ни все по-амбициозни, като естествено крайната цел е да стигнем до покриване абсолютно целия град. Имам познати, които вече 2-ра година не си купуват автомобил, само защото всъщност се оказва, че живеят близо до зони, в които нашата услуга се предлага и знаят, че винаги могат да ръчат на автомобил до тях, което до някаква степен ни кара да се гордеем, защото очевидно започваме да имаме ефект върху мисленето и поведението на хората. И смятам, че това е хубаво, особено при положение, че, както казвам, правим с екологични автомобили, които адресират както шума, така и замърсяването в градска среда. Един наш автомобил се кара средно между 5 и 7 човека на ден. В по-пикови дни може да стигне до 10 човека. И това, на което трябва да се обърнем внимание, че всъщност голяма част от нашите потребители имат собствени автомобили. Тоест парк не е услуга и въобще споделената мобилност не е услуга само за хора, които нямат кола или нямат друг избор. Това е услуга, която може да адресира адекватно нуждите ви, включително и когато имате собствен автомобил. Аз съм я давал пример със себе си малко по-рано. Има много ситуации, в които е много по-рационално да ползвам такъв тип услуга, отколкото моята лична кола. Така че бъдещето за нас е само в тази посока. Надяваме се, че все повече хора ще започнат да осъзнават този избор и подобен начин на живот. Самата автомобилна индустрия започва да търпи вече големи промени, така или иначе, в тази насока. Има брандове, автомобилни производители, които сами по себе си вече обмислят и действат активно в предлагането на автомобилизма като услуга, а не толкова като продажба на самия автомобил. Така че вярвам, че бъдещето определено е в тази посока. Благодаря ви. Ако имате въпроси, съм на разположение.